И здравейте хора, днес ще готвим бурито, като сега сме взели продукти и ще го готвим на една беседка в... как се нарича? Беседка, да. И да, ще готвим бурито и да. Сега нека вземем продуктите. Накупихме продуктите от Lidl и сега ще ходим да разгледаме в Пепко и може би да си купим нещо от Пепко. Нали бе? Да, стиждаме полиса за стакачи. Йони купи всичко, така че шаут-аут, ама той без това ми дължи пари. Нещата си ми идват някой за мен, тъй че... Той без това ми дължи пари, така че сме окей. Ма нещата си оставят някой за мен. Да, сега нека разгледаме в Пепко. Това си го ще кажа. Ами хора, аз си купих тази шапка от Пепко и сега излизаме. А ти гледай какво си купи. Ти си купи цяла чанта, човек. Тази шапка струваше 2 лева. Наистина е ефтино. Сега са моли да са ни там нещата. Да. Пепко, моля ви, спонсорира. Сега стигнахме тук на място, дича готвим. Взехме... Добре, вземи пръчки. Взехме кайма, което е малко недобре. Чедър взехме. Това ви го показахме в магазина Мачтони пак. И да, всичко е в кайма. Какво по-хубаво? Зелка. Лаваш. Такова. Маршмело. 300 грама ли е това? Колко са? Да, 300 грама. И сос. Надявам се всичко да е тук, да не сме забравили нищо, защото няма... Сериозно. Има кайма по всичко. И по телефона ми имаше като цяло, но нищо. И сега най-интересната част. Как ще се запалим... Нищо не сте чули. Как ще се запалим огън. Взел съм кибрид. Това се надявам да не го гледаме, вере. Или полицията. Що ще е толкова стежък тиганя, бе? Нищо. Ето го тиганя. Добре. Ма нямаме олио, тъй че може и да изгорим. Взехме запалка, която уж работи много. Ма има някакъв потенциал да тръгне. Загубена надежда. Да, и сега като цяло... Ето тук ще се налага да го палим. Поне си имаме такова, няма да запалим, да се надяваме. Взели пръчки, бъдали да не са мокри. Сега, като цяло се надяваме никой да не дойде тук да ни провали вайба, който не е никак хубав, но както и да е. Поне за мен, за него е идеален. Защото... тия лампи къде са включени? Оле, те са... Мокри ли са? Защото няма как да ги запалим, ако са. Добре, айди, дръжай телефона, дръжай. Ти продължай влога. Донесох някакви работи, сега Йоан трябва да начупи пръчките. Ето ни ги продуктите, той сигурно ги е показал. Мисля, че има такова, което ще е добре да направи. Yes! Имаме такова. Така, то направо на него трябва, може да го направим. Не бе, йоу! Слагаш сега ми отгоре. Кул. Маршмело ще пробваш, Може би първо. Ма не! Какво не? Така! Не знам, ама... Е така ги нарежда и отгоре. А дали с какво ще го изгасим това? Ами не, отивам да търся. Добре, намерихме пръчки, сложих пръчките. Отидохме да сипем вода от да не казвам къде. Това какво е, надявам се... Чакай. Добре, някаква чанчика, надявам се да няма въглени, защото ако сме пропуснали, лошо. Но той има вътре. Ма не знам... Това на моят телефон ли беше? Да. Не знам и това дали да го сложим. Е това. Е това, защото... Да, чанчика. Не фърквай. Кой пише, бе? Налали? Идеално, сложи го тука. И не барай, да аз снимам. Това да го сложим ли металното? Кое? Металното. Чакай. Абе, вземи си телефона, не съм... Нищо не си сторил. Ме няма какво повече да слагам на стените. Ще ми даде толкова пръчки, аз по-направя. Може да отворя маршмело. Ще стане пожар. Да го отварям. Ако искаш него първо да тестваме, обаче запали кибрид. Първо тест. Бива. Оригинал е по-хубаво. Палиш ли? Паля. Може да...
Сега ще префаниш ме. Виж какво съм направил. Трябва ти повече дърва. Чакай да тия да ми дойдат да видят, че пада. Те пък не зяпат това. Префана, май, чакай. Яко. То добре, че има такива въглени. Май не префана, не знам, чакай. Става ли се, получава ли се? Става ли? Трябва да префана и от другата печка. Ще изчакаме докато стана. Искам само да видите каймата, човек. Аз си ми я показах на Да не изглежда добре. Мисля, че това не е това ти е последното. Става! Хора, май стана нещо. Стана. Или не, чакай, не знам. Стана нещо. Стана малко не. Ще ръгам. Човек, да стане, да стане. Уоу, стана пожар. Това да го слагаме ли? Да, слагай го. Служи го, ти много е тежко. Каймата, бързо! Брат, дай бързо, си шибане. свърши! Брат! Не, Ивана, слагай! Не ще да пада! Брат! Не, изгасна! Не ще да ти пада шибаната кайма. Мисля, че толкова стига. Да. Да, стига. Виж какво направи. Стига ще готви. Човек, what the hell? Май да го направихме пак. Чай, май става нещо. Искам да се изпече това месо. Гледай. Ами хора, така ще трябва да стане, гледай. Ами то почне отново да гори. Погледнете. То ще не е станало пожар. Хора, сложихме го на камък. И сега пак с такова, чакайте. Трябва с тази пръчка да го преместим. Опарих се. Поне дано да се получава. Хора, този камък е измит. Да. И с каква вода е измит? С тази от реката. Браво. А ние сме горски хора. Какво очакваш? Не искаш ли вече да го спираме? Трябва да стане. Имам идея, искам първо ти да го пробваш на лаваша, после аз. Охо! Хора, това не е едно. Чедъра. Слагай отгоре едно. Само едно. Чедър е скъп. Скъп е. Едно такова. Защото хубаво съсипем, казвам ти, ще прережа. Ще мен. Да, ти бе. Слагаме чедър. Погледнете. Човек. Каре, пали го пак. Че взема картила. Така взех много трева и много листа, с което вече би трябвало да стане доста огън и да поне да го направим до някъде. Това, ако се развали, защото това е последната клечка, хора. Стана, ама с другата запалка, моята, дето я взех. Дето става само с газ. Не знам, някаква. Хора, не. Хора, погледнете! Сега ако не стане нещо годно за ядене, аз не знам. Хора, този огън свърши, така че сега пак ще се пробваме да запалим. Хора, взех още трева и сега Йоди запалва това, което сигурно няма да стане. Така запалва и всичко, човек. Добре, така, това сега... Ще угасне. Не, ще угасне. Трябва по-навътре, човек. Натам. Само да ви покажа, хора. Вижте тигана какво стана с него. Тъпо. Хора, намерихме отгоре запалка. Пробвай с нея. С нея става! Как я намери, човек? Нищо имаш някакви турби преди малко, аз че... Ще стане с това, според мен. Да, с това ще стане. Мале, добре, че някой е оставил. Погледнете, хора. Аз оставам тук. Сега са пали. Мале, виж какво става. Супер. Ами хора, не знам дали е сурово, но сега е време да го извадим. Чакай. Ще го вадиш с камъка. Носиш камъка вкъщи. Да, ама е много топло. Много е горещо. Чакай, не дай турбичка.
Турбички? Не, няма да падаш. Тук има прибори, бе. Турбичка. Пробвай, не знам, че моля тук да има поне още 2 турбички, за да мога да се пребера нещата. Кай цял чувал. Даже и през това много дори. Ще се справиш ли? Не за... Това не че е нещо. Взема още едно. Това ще взема. Славобер. И сега ще го едеш? Славобер. Ау! Да, падя ли питка? Чай. Ами хора, погледнете. Сега... Да вадя ли? Да. Една само. Ще Добре. разделя на 2, защото без това е огромна. И аз вземи уния прибори оттам. Май не трябва да не се още. Ма няма Чайте, какво да ги хора. измием после. Да, ще ползвам това. То пък е с сурова кайма. Ами хора, надявам се да не е сурово. Хора, ще прейтъпнем това в нашия тиган. Това бурито. Това още пане. Но да, тук виждам някакви негодни работи. Така че трябва да ги махнем. Окей, махнах ги. А сос? И ти ще пробваш, нали? Сос искаш ли? Да, има и ти ще пробваш. Тихо, сега още нищо не се знае. Опа. Ясно имаме. Опа, хора. Това не изглежда много добре. Но е така, ще го Да сложи ли сос? разпределим по питката. Хайде дим. Стой. Чуя соса, как между другото не е соцапана капачка, бе? Аз това... Не знам. Мисля, че не съм го изобщо мърдал. Хора, вижте. Сега слагай сос, бе. сос. Толкова. Вижте, хора. Чай да загасим. Това всъщност по презентация. Нали ще си правиш маршмело? Аз на запалката, сигурно. Ами хора, вижте. Това по презентацията не изглежда толкова зле. Но сега трябва да го завием като бурито. Как се завива като бурито? Не знам, питай джунерджиите. Така, сега така. Трябва малко да го... Сега... Това маршмело малко почна да бабаладжосва. Бабаладжосва. Това не е нормално. Питката се скъса. О, не, хора. Погледнете. Това стана малко като джоб. Я виж. Презентацията ми изглежда толкова зле. Я виж. Хайде вървам. Ами хора, нека го пробваме. Месото не се е сварило много. Как ще се свари, бе? Гледайте. Това на кой ще го доизяжда? Не съм аз. Сега война с пчела ли ще ти правят тук, бе? Я го пробвай. Чул ли си? От другата страна, бе, пробвай го. Пробвай го, бе! Пробвай го! Да го пробваш. Що не искаш да го пробваш? Защото е сурово, аз сурови работи, да не мисля, че ще ям сурова кайма. Ето е. Ами хора, ядохме бурито, а сега е време за маршмело. Най-добрата част. Време е за маршмело на огън. Така, време е за маршмело на огън. Хубаво на огън, ама не се... О, запава се. Има един минус. Ще трябва това да си го носиш с просто и те. Да. Защото ти взех. Запалва се. О, и ти ще пробваш едно така. Аз пробвах едно. Запалено. Да, бе. О, хора, погледнете това колко е satisfying. Ще ми дай запалката за малко. Ни. Да, дай ми я. Опа. Чакай. Чакай, ще...
О, текстурата. Я дай. Дай. Аз ще го разтопа, хора. Go на фикс. То май свърши тази запалка. Не, тя е Immortal. Не става. Хора, не става. Толкова колко те се видява. Хареле. О! Пари се. О, да. Това е мега сатисфайнг. Телефона ще има до вечера да го чистя и сега като се пребера. О, че. Чакай да прочита там на табелката, какво пише си пак. Погледнете. Ай се получава. Satisfying. Клеса. Аре, бе, сапък не мога. Сапък не мога. Знаете ли какво, хора? Нека го пробваме. Разтопил се. Съсипаме каймата, лаваша, клечките. Това ще го излея още там за всеки случай. Как се? Спържи го още. Какво? Повече никога няма да го отвея. В гората. Това сега да ти го изсипя отгоре върху тебе. Кое? Изяж го. Кое? Това. Давал съм Никакъв пари. шанс. Давал съм пари. Изяж го. Ти искаше да го направим това. Ти се съгласи. Съгласих се само защото ако го кажа не, ти ще си как някакво. По-добре да се бяхме направили престъпна торта, престъпна, затворническа. И ти реши да направим това. Да, това реши да направим. Опарих се! Ком. Изядох си го, хора. Хора, минус тиган съм. Защото долу е. А това аз няма да го ям. Тук, дето има малко чедър. А това кой ще го яде, та питам? Мама. Не си го и стигала. Мамо, виж какво. Не. Айде, да си ходим. Сега ще ям малко лаваш. Малко! О, човек, хора. Не, знаеш какво ще направим нещо? Знаеш какво? Другия път се връщаме и го правим пица. Ма пиле шара, но искаш ли да ти забеднеш шамара? Пица. Какво да правим? Не баваш. Чакай! Стига! Не! Чакай! Лаваша ми взял. Много хубаво. Педал. Емоции се пустят. Запалката. Много вкусен лаваша. Изчезвай! Айде, чао!
Не, трябва да си има тигана. Дай ми тигана. Добре. Марш! Чакай, искам да видя. Погледнете, хора. Йой си направим затворническа загрузка с малко чедър. Ти ме разори, бе! Искам да ти видя твоето бурито. Това е неговото бурито. Това е моето бурито, по-добре изгънато. Завиждай. Няма да го ям сега. Мърдай, бе, няма на камера да го ям. Хубаво ли е? По-хубаво от сурово месо. Ама то не беше сурово, беше хубаво. Ще ви напиша в описание как готвихме това месо и с какво. О, ужас. Погледнете, фейл. Абе, страхотно, и он си яде неговото бурито. Не! Чакай, не наби! Чакай! Не! Мерси. Затворническо. Аре, взимай тиганя и го дай. Взимаме тиганя и понеже мостът е затворен, трябва да ходиме от чак до там. А сега е време да хапнем малко истинска храна. А именно малко KFC. Бокс меню! Това е определено по-добро от буритото.